Здравейте! Реших да си направя сама капково напояване и сега ще ви покажа резултата от моето проучване. Ще се радвам, ако в коментарите споделите вашите идеи. Това, което виждате, е магистралния маркуч, накрайник, с който се прекъсва връзката на магистралния маркуч, и от него смятам да продължа разклонение за розите и удължение също за допълнителни лихи. Използвах водовземка. Това са изходите от магистралният маркуч за тръбата, която е FI16 за лихите, в които ще съдя зеленчуците. Във всяка дупчица, която се прави в магистралния маркуч, се слага уплътнител гумен. Средлото, което използвах, за да направя дупката за този уплътнител, е номер 15. Като се гледа в средата на средлото да има връхче, с което да се захване средата на дупката и да се направи по-лесно дупчетата. Това са колчетата за фиксиране на маркуча в лихата, за да не се мърда. Понеже магистралният маркуч беше по-къс и тук се наложи с тройник да свържа, да направя едно удължение към другите лихи. Тройника, ако забелязвате, в средата е с един изход с резба. На този изход аз навих накрайник, който обикновено се слага такъв накрайник на чешмата, за да си включим маркуча, и по този начин си включвам маркуча от чешмата и захранвам с вода цялото капкова система. Удължението на магистралния маркуч се захранва от чешмата, но може да се захранва и от бидон. Също така, когато се работи началото на капковата система, трябва да се сложи от кранчето, се слага филтър, който прочиства водата, ако има песъчинки или някакви други материали, за да не се запушат капчетите на системата. Също се слага регулатор за налягане, това е много важно, което разпределя водата равномерно в цялата система. И другото много важно нещо е системата да бъде обезвъздушена, защото в противен случай, когато пуснете водата, особено от чешмата, може да изкочат всички тапички и маркучи, които сме сложили. Дупките, които правя в маркучите, които са разположени по лихите, гледам да са на 50 см разстояние. Защо така реших? Защото свързано е моята идея с сейбооборота, който се извършва всяка година. Даден зеленчук не се съди на едно и също място, се сменя местото. Не искам толкова дупки да правя в маркуча и затова реших. Ще сложа дупчетите на капчетите на маркуча на 50 см разстояние. Понеже на 50 см приблизително се слагат пътладжаните, се съдят. И от тези капчета започнах да правя така наречените 4 пътници. Тоест, те са разклонителчета, които се включват в капчетата и от тях се изрязват до 30 см маркученци, които са F6 големина на маркуча, и се разпределят по растенията на необходимото разстояние. А когато не ми трябват тези маркученца, просто ги изваждам от капчетата и се оставям капчетата да си капи в растението, в случая пътладжана, при моя случай. Замбата, с която, или как да го кажа, с което се правят дупчетите на този маркуч F16, който е по лихите, за да сложа капчетите, продава се заедно с капчетите в магазина и е достатъчно, за да може да се закачат капчетите на маркуча. Сега ще ви покажа как системата работи. И това е за начало, защото има още много неща да се правят по нея. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!